Здравейте, казвам се Димитър Франгов от Морски клуб Порто Скария, председател на Морския клуб, състезател по подводен риболов и съответно и член на управителния съвет на Българска федерация по подводни спортове. Днес направихме едно страхотно състезание в Бяла, което даде възможност да покажем на аудиторията най-различни видове риба, някои за широката общественост, даже екзотични. В случая ще ви разкажа за този лефер. Даже ще ви го покажа, защото той е впечатляващ като размер. 1 кг лефер, ударен от наш колега. Може би една от най-вкусните риби в Черно море. Има екземпляри по 5 кг, които са хващани, не само на мрежи и на харпун. Те се наричат гофани или гофус. Изключителен хищник. Значи той се храни единствено и само с друга дребна риба. Може да ви покажа, че тя разполага с така зъбки, които са доста неприятни. С тези зъби може да прибута и доста голяма риба, която да изпълва устата й напълно. Аз лично този размер, малкото на лефер е чернокопа. Чернокопа може да се приготвя по друг начин, но специално този размер лефер аз лично би го направил с малко зехтин и розмарин, ако имате пресен с лющян, на плоча или на скара. Като цяло тя е толкова вкусна, че колкото по-малко подправки се слагат, особено когато е прясна, за да може да усетите аромата на морето с нея. Най-важното е, че тази риба е абсолютно дива, не е отглеждана в някаква ферма, така че е изключително полезна. Както знаем, Черно море по последни изследвания е второто по чистота в Европейския съюз, така че това е уникален шанс за всеки, който има възможност да опита, задължително не я подминавайте. Страхотна риба.